Аз съм Витко, днес ще играем на дропа с Мони. Ще играем в състезание. Добре. Аз почнах на Shift. Аз почвам първо. Уй, мина го. Аз. После трябва... За жалост нямаме такова чекпоинт. Ако умрем и не пуска там, къде започнахме. Кавраже. Тъй почваме второто. Уи. Аз ще го мина. Уи, аз го минах. Аз го минах. Ама аз първо се ударих. И аз тъй. Аз бях по твоите... Уау! Бях по твоите пети. Али, не мога да Що ме скача наближи? по тази тъпа стълба. Кой си сложил тук, не мога да скача? Нищо, ти си щупил там. Нищо не съм чупил. Ага, ти ми го каза, като го минахме за първи път. Аз ти казах вчера. Пак си щупил. Не дропа, не. После може да играем паркур мап. Ага. Ще има втора част или само първа? Аре бе, пигилка. Учи на трето ниво. Трето ниво. Ти беше с вълната. О, с вълната липа. Упа, Ленка, упа. Бях точно на ръба. Къде си? Аз бях паднал точно на бялото. И аз бях точно на бялото. Какво? Вики. Чао. Ще падна. Що натискам Shift вместо левия бутон? Мони. Не знам. Аз сега ще го мина. Аз ще го мина по начина, който ми каза. Че качваш ли се? Майкъл, как се казва? Аз забравих, че ти вълна. Аз хочих на вълна. Моля те, чакай, мама. Той са състезание. Мина го. Не си! Симеоне! Симеоне! Опа. Скачай! Скачаш, не те интересува. Уау! Не ми зарежда чънка! Някаква бяла мъгла и не се вижда нищо. Ами на мен те ми става, ама свиквай вече. Аз ще го мина по най-простия начин. Стъпка по стъпка. И аз го минавам Не. по стъпка. Аз съм добър човек и трябва дропарите да ги минавам. Водата. Не ми зарежда целият чънк. Не падна от високо. Не можеш ли това мап да го миниш? Не мапа, ти ниво. Не, той не е вода. Той отстрани е вода. Той много лесно е. Сега като дойда ще ти го покажа. Колко е лесно! Мина го. Като го мини. Сега взема. Има ли нещо в честа? Не, дето го е брал. Да отворя следващите нива, бе. Какво като ги отвориш?
Иначе нямаше да има други нива. Как? От второ нямаше да има друго ниво. Добре, Нататък. бе, Петко Марина. Ти от отдавна си снимал клип. Ама така. Ай! Бай! Смело ще ме настигне. Виждаш ли ме името? Да. Ко падаш там, бе? Уилиам. Айде с shift. Упа! Упа! Умба-румба. Мина го. Да. Ето, ясно, че си дънкалник. Ти къде Хем тъп, дойдеш? хем велик. Хем тъп, хем велик. Какво готви там бабичката? Не бях толкова близо човек. Аз ти виждам. Падам! Падам на блокче точно до мен и умрях. На блокче точно до мен паднах и умрях. Аз съм Ти възможно ли? Аз съм на предпоследното ниво. Ще убия. Тия нива са лесни. Със славата, нали? Да, тия са много лесни. Просто те тил. И накрая хем има лава, хем вода. Много са прости. Откъде да го мина? То пак ще се мина. Аз го минах без да докосвам лавата. Друг път. Да? Сега на клипа ще видиш. Абе, майко! Сега на клипа ще видиш, бе. Бях точно до три черната на водата. Ой, кой ма бил, е? Не знам, аз съм по стълби. Кой ма бил, е? Ти ли ма биш пак? Не, аз съм по стълбите. Бях точно до водата, човек. Бах ти тъпото. Този дед кой правил много си играл. Много просто. Виждаш ли ме? Паднах във водата и умрях. Его, Ти последното бах ти ниво. простото. Последното ниво. Аз винаги те на шеф го минавам. Що? Не знам. Казах, че те го минавам. Его, гледай. Пин. Аз отидох на твоето. Не! Не, просто и ти си ходи и си гледам и отивам на твоето ниво. Не, ще умра. Не, няма. И аз съм първи, дами и господа. И там Леля ви човек. И Леля ви Нещо там да падна долу. Константинка. Леля ви Константинка. Не. Няма да се подмаша. Един път, като играхме за първ път този мап, Симеон го подведохте и пада от мапа. Така му не помниш ли? И аз съм минах готов. другите две нива. Минах другите две нива. И сега съм... Чакай, Симеон. Ако ма чакаш, ма? Къде падна, бе? Някой щупи от дупка. Кой ти? Get up, доле! И това ще бъде за края на клипа. Благодаря, че гледахте и